Здравейте, добре дошли. Сигурно ви е направило впечатление колко много Текла Алексиева е работила в областта на приложните изкуства, както много художници от нейното поколение и не само от нейното поколение. Но специфичното при Текла и приложните изкуства не само голямото количество, защото тя в илюстрация, да кажем, има много повече брой неща, отколкото, да кажем, живопис. По-скоро специфичното при Текла е, че тя минава от вид във вид изкуство, сменя техники, изразни средства без никакво колебание. И това само по себе си е доста интересна тема, но тази тема си има продължение. В момента, в който художественият образ, картинката, излизаща от художника, попадне в ситуация, която е извън рамка, извън изложбена зала и се разпространява в много голям обществен мащаб, както става с кориците на книги и с учебниците, тогава вече тази картинка е част от една друга, биха казали, контекст, един друг свят с образи, в който не е отделен, не е независим и сам. Циркулират разни други много видове образи наоколо. Циркулират политически послания, рекламни послания. И в този момент вече е много по-интересно, когато въпросната картинка е изследвана от социолози. Това, което правя в момента, е да се опитам да ви обясня защо сме поканили Мила Минева да изнесе лекция. Социолозите гледат на образа не само по различен начин и мислейки също за политиката, рекламата, психологията на хората, но също така социолозите мислят и за хората, които гледат. Тоест, те изследват картинката и нейния зрител едновременно. И за това на нас с Любен ни беше изключително любопитно как Мила Минева би анализирала Текла Алексиева, защото точно Текла е, може би, най-подходящия художник от 80-те, който да бъде подложен на такъв вид анализ, за разлика от други. Така че много благодарим и добре дошла. Много благодаря. Първо, изключително много благодаря за поканата. Все още не съм сигурна с какво я заслужих, но на мен ми беше изключително интересно. Сега ще припомня малко, започвам с едно извинение, което не мислих, че ще се наложи да направя, но като гледам публиката се налага, чувствам се като динозавър, така че ще ви разказвам спомените ми от едно много далечно минало, когато динозаврите още бяха живи, но тогава израснахме и с библиотека Галактика, така че аз съм израснала всъщност с образите на Текла Алексиева, без изобщо да знам, че това са образите на Текла Алексиева. И в някакъв смисъл това изчезване на автора и от друга страна естетизиране на всекидневието, което библиотека Галактика успя да направи. Аз не съм от големите любители на фантастиката, но образите бяха много, много впечатляващи и някакси си струваше дори заради кориците, а не заради текста, човек да следи поредицата. Ми се струва много, много любопитно. И когато ме поканиха Даниела и Любен за да изнеса някаква лекция, аз изкуших страшно и казах супер, с удоволствие ще я направя. После видях изложбата и абсолютно се обърках, защото не знаех какво да разкажа и вече съм съвсем объркана. Но от тук започва всъщност извинението, с което се бях подготвила да започна. Извинението е, че аз съм преподавател от толкова много години, че имам два режима на говорене.
говорене. Единият е час и половина, другият е конферентен 20 минути. Стискайте палци да вляза в конферентния режим, защото иначе ще ви загубя толкова много време, че накрая се чудите защо сте минали да дойдете. Тук може би от самото начало ще се чудите това, но ще се чудите по-дълго време, ако вляза в конферентен режим. Това е едното нещо. И другото нещо е, че аз изобщо не съм изкуствовед. Изключително много се радвам, че миналия четвъртък имаше изкуствоведска лекция, на която разказа всъщност за творчеството на Текло Алексиева, постави го в именно визуални контексти. За мен е по-скоро тази лекция е покана за експеримент. Нали, някакси иска ми се да мислим през предметите, а не да анализираме това, което виждаме около нас. Тоест, струва ми се, че можем да използваме образите като провокация, а пък тези от вас, които разбират от визуални изкуства, ще могат да ги използват по-добре от мене като провокация, защото ще виждат в тях повече неща. Това е другото ми извинение. Не съм визуален артист, не разбирам от образи. Много ще се радвам да ми помагате по всякакъв начин, особено когато сбъркам в прочита на някоя картинка, както и да извините слайдшоуто, което е илюстративно. Нали? Някакси картинките са подредени, за да ви провокират да кажете нещо. Но ако в един момент започна да ви задавам въпроси, влязла съм в режима на изпит, просто не ми отговаряйте, игнорирайте тези неща. Аз като не получа отговор, ще се сетя, че е друг жанра. Така, за какво ще ви разказвам всъщност? Виждате, че ще ви разказвам за дискретния чар на предметите и по-скоро ще ви разказвам за това как едно соцвсекидневие всъщност започна да говори извън соц. Нали, някакси това е, което на мене ми е любопитно. Мисля, че и затова ме поканиха, защото заниманията ми с соцносталгия са вече носталгични. Те брадясаха от работа, но преди да стигна до това, още няколко изречения в скоби. Ще започна първото изречение. Надявам се, че Краси Терзиев ще ми прости, че използвам прекрасната му работа миналото, което е на път да се случи, като илюстрация на това, което ще се опитам да ви кажа за миналото. Защото разбира се, че когато говорим за соца, говорим за миналото и когато през 90-те казвахме това, трябваше да добавим, че говорим за близкото минало. Днес вече говорим за миналото. Какво си мислим всекидневно за миналото? Мислим, че това е нещо, което отдавна се е случило. Мислим, че то е сигурно. Мислим, че то е застопорено някъде там. Една от големите книги за миналото се казва "Миналото е друга земя". Ама ние социолозите сме много неприятни хора и когато ни кажат, че миналото е друга земя, не вярваме много на тая работа. Не казваме, наистина ли миналото е друга земя? Я да видим дали това е така. Всъщност, ако си представите днешните публични дебати, разговорите, които се водят в публичното пространство, те непрекъснато се водят за миналото. Непрекъснато говорим я за някакво традиционно семейство, я за някакви традиционни ценности, я за някаква нормална европейска България, я за някакво травматично минало. Всъщност, миналото постоянно присъства в настоящето. Ние социолозите много добре знаем, че всъщност това е битка за бъдещето. Когато ние се караме за миналото, ние се караме всъщност за това какво общество искаме за всички нас в бъдещето. И това, което е по-любопитното, е, че това е караница, истински продуктивна караница, защото миналото е многогласно. Всякакви разкази има в това минало. И всъщност, спомняйки си, този спомен не е пасивно спомняне, ами ние произвеждаме миналото в настоящето. Какво си спомняме от миналото? Спомняме си онези неща, които в момента са ни важни. Тоест миналото е някакъв склад от репертуари, казва Ападурай. И в този Ападурай не само, че мога да му кажа името, което не е лесна работа, но още на няколко пъти ще се явява в говоренето ми. Казва, представете си миналото като склад от културни репертуари.
И нашата работа на наследници е да изберем кои от тези репертуари да наследим и какво да направим с тези репертуари, в какви разкази да ги вплетем, така че да можем да си измислим някакво бъдеще. Така че това, което за нас е важно, именно тази множественост на гласовете, множественост на възможностите, това, че миналото е флуидно, всичко може да се случи в миналото. То не е застинало, не е там някъде, то е въпрос на активно отношение от наша страна. А ние, за съжаление, сме от различни социални групи, класи и всякакви други безобразия, така че можем да произвеждаме най-различни минали времена. И не сме сами в това, защото пък днес за тази работа ни помагат и индустриите на паметта. Още едно нещо, към което ще се върна след малко, най-вероятно не изненадващо за вас. Още едно нещо в скоба, и това нещо в скоба е банана. Няма как да се разказва за социализма и да не се разказва за банана. И вие може би не помните фигурата на банана от 90-те години, но това беше фигурата на дефицита през соца. И ако някой искаше да каже нещо лошо за соца, общо взето лагерите в Белене бяха значително по-незначителния факт от липсата на банани по пазарите. Бананите се появяваха по Коледа и това беше една тежка несправедливост. Така беше разказан банана. И аз много се чудя дали да ви разкажа за банана, но после си казах, всъщност няма да ви покажа лимоновите резенки, другата мадленка на соца, но банана ме изкуши, защото това пък е начин да кажа нещо за материалната култура. Този банан, тази снимка, която виждате, е всъщност много любопитна историческа снимка от Лайпциг, където тече Тихата революция в Германия 89-та година. Всъщност Лайпциг е града, където започва революцията. Съвсем не е Берлин, нищо, че Берлин произвежда големите образи на промяната. Лайпциг е мястото, което всяка вечер хората се събират на площада пред квартирата на Щази в Лайпциг и протестират. Там се ражда големия лозунг на немските протести, а именно «Ние сме народа». Това е един от големите лозунги. Другия голям лозунг е «Ние сме един народ». Всъщност там започва идеята за обединението на Германия. Обаче, какво общо има банана с това? Банана е един от символите заради тази си липса. Това също е снимка от Лайпциг, когато идват специално производители на банани, за да продават бананите в Лайпциг, жителите на Лайпциг толкова се ядосват от това, че революцията им се свежда до бананите, че казват, ние не сме ядачи на банани. Както всъщност започват да ги наричат в Западна Европа и както всъщност съветват тези, които нелегално преминават границата. Казват им, вземи един банан и се прави, че го ядеш така, като че ли е нищо, за да те помислят за западно-германец. Та банана е такава сложна фигура на соца. Обаче този банан, продължаваме ли да го свързваме с яденето на банани или с соца? Някой забеляза, че ще говорим за Кателан. Няма да говорим за Кателан, няма и причина, но съм сигурна, че повечето от вас днес, като чуят банан, се сещат за Кателан, а не за горките граждани на Лайпциг, които се борят с бананите. Освен това, банана се появява и в още един момент, а именно в Полша, когато е забранена една работа, видео, което показва ядене на банани. Това се схваща, една жена яде така по внушителен начин банани, това се схваща като атака срещу патриархалните ценности, музея забранява излъчването на видеото и в Полша излизат много хора и започват да ядат публично банани пред музея и се появява жанра селфи с банани. И
Защо ви разказвам цялата тази работа с банана? За да ви кажа нещо много простичко, и то е, че от наша гледна точка материалната култура, обектите, защо да имат дискретен чар? Защото ние непрекъснато им прикачаме някакви социални значения. Обектите сами по себе си са неми. Обаче ние ги вкарваме в нашите отношения, вкарваме ги в собствените си биографии, започваме да разказваме идентичностите си пред тях и по този начин те започват да имат смисъл. Ние започваме да си говорим с предмети, започваме да говорим с начина, по който сме облечени, започваме да говорим с това, което ядем, започваме да говорим включително с компютрите, които ползваме. Тоест, ние превръщаме обектите от материя в някаква социалност. И сега, за да не е съвсем скучна цялата тази работа, всичко това се случва непрекъснато. Не можем да застопорим смисъла на един обект. Не можем да кажем къде е. Банана в един момент е знак за соц, в следващия момент е знак за критика на съвременното изкуство, в следващия момент е знак за съпротива. Всичко може да бъде един банан. Всъщност ние сме отговорни за значенията на банана. И обещах, че ще спомена отново Ападорай. Ападорай казва, работата на обектите е, че като не седят застопорени, всъщност носят смисъла си от маршрутите, през които минават. Значи, какво стана? Раздвижих миналото. Казах ви, миналото не е там застинало. Ние се движим из склада, избираме какво да използваме. И обектите, и те не са неподвижни. Виждате една чаша, всъщност това може да се окаже влак. Защото ние го правим едно или друго нещо. Значи, света стана ужасно, ужасно раздвижен. И в този контекст започваме да говорим за соца. За соца, за вас като за далечно минало, за мене като за близко минало. Носталгичното измисляне на соца. Всъщност соца се завърна именно през бита си, именно през културната индустрия на паметта, каквато киното е много, много добра. Много добра индустрия на паметта е киното. Това е филма с Богом Ленин. Аз не знам колко от вас са гледали с Богом Ленин. Оля-ля, трябва да разкажа филма. Така, добре, няма да разкажа филма, разбира се, но с Богом Ленин беше знаков филм за моето поколение, за поколението на динозаврите, и имаше страхотен пиниз в него, защото се развиваше след падането на Берлинската стена, когато обаче една майка получава инсулт и трябва да не бъде смущавана от новостите на света. И всъщност сина й през цялото време се опитва да възстановява онези образи от соца, с които тя е свикнала. Например, подменя западногерманските краставички, купува западногермански краставички, кисели краставички от супермаркета и ги слага в стар буркан от източногермански кисели краставички. А това е телевизионна програма, която той успява да изсценира, така че тя да си мисли, че продължава да гледа източногерманска телевизия. Изключително внимателен филм от гледна точка на детайлите на бита. Това беше, така да се каже, носталгичното измисляне на соца и първия ужас на новото време. Какво стана сега? Защо изведнъж се върнахме към соца, вместо с отрицание, вместо с оценка на този соц като човеконенавистен режим, ние се върнахме към киселите краставички. Как стана така? Тия кисели краставички, защо ни взеха наратива изпод краката? Това е въпросът, с който ще се занимавам още малко, но от тук се роди идеята за усталгия го наричаха в източна Германия, соцносталгия го наричахме ние, разбира се, соцносталгия го наричаха и в Русия. Можем да кажем, че това е някаква специфика на социалистическите общества. Не могат да преработят миналото и се връщат към него през един носталгичен наратив. Да,
ама не съвсем. Защото точно в този момент всъщност можем да видим такова носталгично връщане към миналото и в Западна Германия, например, където откриват дизайна на 50-те години и страшно много обичат 50-те. По същия начин можем да открием това в Америка, където всъщност е написана една от големите книги за носталгията, книгата на Светлана Бойм, която се занимава с носталгията по динозаврите в Америка. Динозавъра всъщност май ще е най-споменаваната фигура в днешната лекция. Та носталгията е като че ли обща нагласа, нещо се е случило. Някакви хора са започнали да се обръщат към миналото и да се опитват да направят нещо с него. Сега питането е какво се опитват да направят с него и дали тези са такива хора, дето искат да го възстановят това минало. Аз ще се опитам да ви кажа, че нищо подобно не се случва, обаче трябва да стигна до там. Междувременно почти ви казах кой е убиеца, но трябва да минем първо през уликите. Тези соцносталгици, част от тях се оказаха сериозни пазарни играчи. Аз ви показвам тук Кума, Лиса и Леки, ама нито едните, нито другите са соцносталгици, а се опитват да продават продукти. Така че явно пазара, капитализма, т.е. имаше нужда от тази соцносталгия. И за да стане още по-забавно, ще ви кажа, че соцносталгията в България започна от две мултинационални компании. Едната беше рекламната кампания на Кока-Кола, която излезе с клипче 40 години заедно. И в това клипче 40 години заедно соца се прелява в прехода без никакъв преход, ние чухме отново песните на братя Аргирови, които към този момент бяха изчезнали почти от публичното пространство, за разлика от Лили Иванова, която си беше актуална и която може би ще е актуална и много след прехода. Тоест някакви неща от соца изчезнаха, а някакви неща останаха при нас, без да ги забелязваме, че са соц, и някакви други се върнаха някакси многозначително при нас. И ние започнахме да ядем лимонови резанки и да страдаме за соца. Разбира се, в момента, в който се появиха тези носталгични репертуари за соца, това ми е любимата реклама на Кренвирши, защото един народ, един Кренвирш е толкова хубав слоган, но както и де, се появи и критика на тази соцносталгия. И каква беше критиката? Това е всъщност снимка от една група, не знам дали още съществува тази група, между другото, която се казваше Централен комитет за отсмиване на социализма. Но какво? Съществува ли още? Добре, супер. Значи, и отсмиването, и носталгията са живи, никога няма да умрат. Но това, което е любопитно, е, че какво направихме ние тогава в критиката си на тази соцносталгия? Направихме нещо много просто. Много бързо залепихме идеологията до лимоновите резанки. Някакси много бързо си представихме, че зад лимоновите резанки седи Българската комунистическа партия. Дали седеше комунизма зад лимоновите резанки? Дали седи комунизма зад бирата за горка, която в рекламата си за ретро казваше от времето, когато колата трябваше да си почива, за да стигнем до морето? Тук виждате ли комунистическа партия? На мен ми е трудно да я видя. Но така или иначе това беше капана, в който се хванахме. Опростихме материалната култура и казахме, тук има комунизъм, ние искаме да се върнем към комунизма. Сергей Ушакин, който е един от големите изследователи на социализма в Съветския съюз, казва, именува една своя статия, ние сме носталгици, ама не сме идиоти. И в нея твърди нещо много простичко. Казва, ние използваме едни форми, които са разпознаваеми. Те за вас вече не са разпознаваеми, но за нас са разпознаваеми. Чичо Манчо, колко от вас са чували Чичо Манчо, не знам, но моето поколение е израснало с Чичо Манчо. Ние всички знаем каква е разликата между командировка и почивка, всички знаем как те хващат в крачка. Ние имаме едни шеги, които споделяме,
и през които може би се идентифицираме като някаква група, като децата на 90-те, и дали в това виждаме комунизъм или виждаме детство и въобще какво му беше хубавото на това време, дали не беше това, че бяхме млади, и дали не можем тази носталгия да я направим малко по-разноречива, дали не можем да допуснем, че хората помнят не едно нещо, а помнят множество неща. И да се опитаме да мислим баш това множество от неща. Няколко проекта, както виждате, разпознавате Текла Алексиева, опитомяването на носталгията. Бяха няколко такива, така ги наричам, не знам дали това сте имали предвид, няколко такива опита. Това е картинка от инвентарната книга на социализма, която е направена от Георги Господинов и Яна Генова, а това е изложба в Софийска градска художествена галерия, следобедът на една идеология, когато, така да се каже, носталгията по соца беше направен опит да бъде овладяна, да бъде структурирана по някакъв начин. Парадоксалното е, че инвентарната книга на социализма се превърна в такъв обект на спомени. Някакви хора вместо да видят мрачната идеология зад цвичките и тези кибритчета, всъщност започнаха да си разказват спомени за часовете си по физкултура, когато са се изграждали като някакви, като едни или други, като такива, каквито са станали. Тоест, какво пак ви казвам? Социалните актьори всъщност през цялото време успяват някакси да играят с тази материална култура, която като че ли някакви културни елити се опитват да застопорят, опитват се да й дадат някакви значения и да кажат, значенията са такива, така трябва да четем лимоновите резанки. А хората започват да ги ядат и да изпробват, не могат ли по някакъв друг начин да ги прочетат. И стигаме до Текла Алексиева. За кратко, аз обещах, че за картинки няма много да говоря. Ще ги използвам само като илюстрация. Обаче, защо тази картинка, която разбира се ни посреща на входа, напълно ме потресе? Забелязали ли сте какво е заглавието? Тя е посветена на Великата октомврийска социалистическа революция. Забравих на коя годишнина. И се чудя сега, що е посветена на тая Велика октомврийска социалистическа революция. Да, тя е част от тази изложба, но така или иначе трябва да я сложим в този контекст. Значи силно идеологически контекст. А в тази картинка аз мога да видя много неща. Мога да видя, например, модерност. Много рядко, между другото, българската култура излъчва репертуари на модерност, които не са уплашени от модерността. Това, с което сме израснали, например, е гераците. Там много се страхуваме от града, от модерността и всякакви такива неща. Не ни понасят много модерните автори. Някакси Вапцаров нещо с неговите заводи, кино, радио, друго си е, все пак Елин Пелин, друга работа. Тоест, селото ни е по-такова наше си. А тук имате град, ама истински град. И с всичките му възможни превозни средства. Всичките му възможни модерни превозни средства. Никаква каруца не виждам. А от друга страна, може би е критика на модерността. Защото за какво става дума тук? Ами за задръстване. Някакси модерният град произвежда задръствания. Много е неудобно да се живее в него и е страшен кеф. Някакси имате едновременно и двата наратива тук. Може би е възхвала на модерността, може би е критика на Великата социалистическа октомврийска революция. Един Бог знае. И сега, ето тук социолозите може да са полезни, особено когато си вършат работата, не спекулират, защото ние ще ви кажем, всъщност няма никакъв смисъл тази картинка. Смисъла ние можем да го направим. И аз това ви предлагам, дайте сега да го дадем този смисъл, дайте да измислим какво може да направим с тези парчета, които идват от някъде другаде. И понеже не сме толкова умни, или поне аз не съм, има хора, които са свършили някаква такава работа. Сюзан Бъкморс е една от изследователките,
която е много, много интересна, защото за разлика от повечето изследователи на социо, особено в социалните науки, вместо да мери икономически показатели, се опитва да анализира въображаемото. И казва, знаете ли вие, че американското и съветското въображаемо доста си приличат? И аз ще ви го покажа, казва тя, с сравнение на такива културни продукти от двата свята на студената война. Това е проект за паметник на Ленин. А това, вероятно, може да разпознаете, е кадър от Кинг Конг. Доста си приличат. Това е... Какво е това? Прилича на соцреализъм, обаче е реклама за американска фабрика, за преработка на бензин, как се казва, не знам. А пък това е, разбира се, съветска картинка, възхваляваща индустриализацията на Съветския съюз. Между другото, индустриализация, която към този момент е мечтана, но не е и случила се. Тоест, това е въображаемо, което си прилича. И всъщност Сюзан Бъкморс казва, вижте, 20 век е века на колективните утопии. 20 век мечтае. Той мечтае за някакво бъдеще колективно, което ще бъде по-добро от това, което е било. И това колективно бъдеще се разказва като материално изобилие. Всички ще живеем по-добре. Тоест, това е движещата сила на това бъдеще, индустриалната модернизация. И всъщност това, което казва Сюзан Бъкморс, е студената война е борба тъкмо в производството на тези утопии, еднакви утопични форми. И още нещо казва обаче, което е доста по-тъжно, защото докато сме в пространството на утопията, сме в някакъв смисъл в пространството на мечтата. И Сюзан Бъкморс ни попарва, казвайки 20 век свърши, утопиите умряха, века на утопиите приключи. Сега от тук нататък трябва да се справяме. И как да се справяме? Така, ще се върна на това как да се справяме, но преди това още няколко примера, защото Сюзан Бъкморс е някаква американка, изследователка там, която живее в Америка, вижда едни странни работи. Това са съветски художници, които виждат същите неща. Едно течение, което със сигурност вие познавате по-добре от мен, в което Косолапов изравнява Ленин с Кока-кола, има други автори, които виждат Сталин като Мерлин Монро, а в случая Комари Меламид го вписват в една класическа художествена образност. Всъщност това, което казвам, е, че ако са умрели утопиите, трябва да намерим някакви изненадващи, неочаквани източници на бъдеще, на мечта, на възможност, на нещо. И за това ви връщам към социалистическото всекидневие, за да ви разкажа всъщност нещо много, много любопитно за мен. Какво знаем ние за съветския социализъм особено? През призмата на студената война, два свята, които са в непрекъснато противоборство и всякакви такива неща. И изведнъж откриваме съветска реклама на кетчуп. Не стига, че е реклама на кетчуп, ами и как се рекламира. Казват, в Америка, във всяка къща и във всеки ресторант има кетчуп. Вървете си, купете и вие кетчуп. И аз си викам, какво стана са тук? Оказа се, че Съветския съюз нещо много му харесва Америка. Страшно много му харесва Америка, защото смята, че фордизма е единствения начин тази страна да се индустриализира. И започва да обяснява на работниците. Вие трябва да сте истински фордовци. Вие сте новите фордовци. Вие сте истинските американци. А в Америка всички хора живеят добре, живеят с чисти дрехи и имат кетчуп на масата, както виждате. Няма дори да стигна до съветското шампанско, защото там историята е по-интересна за това как всички трябва да пият шампанско. Но така или иначе, изведнъж се оказва, че като гледаме материална култура, май Съветския съюз сънува американската мечта.
Как става това? Тоест, дали можем да намерим тук нещо? Дали през всекидневието не може да се появи някакъв потенциал за нещо ново? Любимата ми история с Кока-кола няма да разкажа, защото видях, че съм в особен режим, но ще ви препоръчам да гледате една студена Кока-кола от студената война и само ще припомня, че тя се произвежда в България, тази Кока-кола. И когато се върнал шефа на Тексим в България и казал на хора около Тодор Живков, че малко е говорил с Фанта и дали не можем да почнем да произвеждаме Фанта. Те му казали, как си говорил с Фанта, това е Кока-кола. Той стигнал до Тодор Живков, много притеснен, че вече ще отворят децевика лагер за него. И Тодор Живков казал, че гарга да е рошава, давай Кока-кола. И така сме започнали да произвеждаме Кока-кола. Дали страдаме за въпросната Кока-кола или страдаме за надписа на кирилица? Една от гордости на нашата Кока-кола, че е изписан този надпис на кирилица. И така, отново се връщам към Текла Алексиева. Защо се връщам към Текла Алексиева отново? За да кажа, че много се чудех как да кръстя това говорене. Дали да го нарека дискретния чар на предметите или да го нарека тихата революция на всекидневието. Защото ми се струва, че тъкмо това виждаме. И пак се връщам към някакви такива социологически работи. Миналото, освен че се е раздвижило, Бенямин казва, то е успяло да направи някакви неща, но за някакви неща е мечтало и не е успяло да ги направи. Дали не е наша работа като наследници да се обърнем назад и да видим тъкмо тези нереализирани потенциали, възможностите, мечтите на миналото, които никога не са били реализирани. Дали не можем ние да ги случим? Дали не можем археологически да изкопаем тези възможности? Дали тази носталгия не е именно такова изкопаване на потенциалностите на миналото, които потенциалности могат да ни вършат работа днес? Ама какво значи потенциалности на миналото? Виждате космонавт, който е в стая ученическа, на мене ми прилича на класна стая. Виждате жена, която е изцяло модерна. И дали това не е начин да възстановим всъщност онзи проект на модерността за влак, колективно бъдеще с равно достоинство, където хората могат да живеят който както си избере. И заради отчуждението в рейса, в което сме анонимни, непознати, затова свободни. И може би акцента върху общностите малко ни подвежда днес. И никак не е случайно, че Текла Алексиева е правила всичките тези корици. Защото именно такъв е статута на фантастиката по времето на соца. Това е една прекрасна статия на Надежда Рагарил, която изследва рецепциите на междузвездни войни по време на соца. И казва, това е търсене на едно другаде, което на всичкото отгоре не е локализирано, нито във времето, нито в пространството, което може да излезе от идеологическото другаде. Всъщност, което може да седи открито, да седи отворено и да ни казва, измислете каквото си поискате. Дали подобна нагласа не можем да открием тъкмо в тези жанрове. И защо това да е тихата революция на всекидневието, казвам аз? Защото това са ботанически илюстрации от учебници. И Текла Алексиева тотално отказва всякаква иерархия. Виждате и тук около вас, че ренесансова образност е смесена с всекидневно облекло. Има марки, има корици на книги, има пана, има живописни платна, има всичко на едно място.
има идея за включване, има идея за това, че иерархиите между включително визуалните обекти, които си струва да се нарисуват, са всъщност властови иерархии, които трябва да бъдат съборени, но с една тиха революция, с чисто и просто уважение към всекидневието. Та това е предложението ми. Да мислим през това уважение към всекидневието. Защото материалната култура не е само нещо, през което можем да помним. Тя е нещо, през което можем да мислим. И колкото повече разнообразни мисли ни хрумнат, толкова по-голям е шанса, освен да се скараме, да намерим общо пространство, в което да се караме. И струва ми се, че тази изложба ни дава възможност за това. Но ще завърша само с това, че това е експеримент. А пък ако дойдете в събота, Даниела ще ви разкаже всъщност много интересни неща за изложбата. Аз вече бях на един кураторски тур на Любен за изложбата долу, която също е прекрасна. И напълно са незаменими тези кураторски турове. Така че благодаря за поканата и аз лично ще дойда отново в събота. Сега е време за реакции, коментари, замерване с домати и всякакви такива неща. Казвайте. Не знам дали трябва да ви връча микрофона. Знака ми се стори важен, на картината на Алексиева. Бял кръгъл знак с червена рамка, значи забранено за превозни средства. Да. Те се движат към него. Тоест казвате, че това е по-скоро критика. Някакво посочване. Да, и на мене така ми се струва, че ако не е критика, то поне е иронично преобръщане на тържеството, така че е много изкусително изображение. Готова съм да разнасям микрофон във всички части на залата, въпреки че тук ще ми се карат, че така излизам от кадъра, ама случва се. Ако някой иска, престрашете се. Миналото е открито, за да може бъдещето да е открито. Така че давайте. Много благодаря, беше ми свръхинтересно. Записах си доста записки за размисъл и понеже ми е много приятно да ви слушам. Може ли да разкажете тази история за шампанското, която казахте, че няма време да разкажете? Много ви благодаря. Вие ми давате възможност да се върна към любими текстове. Вижте сега. Едно от другите неща, които какво правим, когато особено имаме някакви претенции да сме част от някакъв културен елит, че мразим материалното, обектите и материалната култура и имаме едни такива по-духовни извисени ценности. С това страшно много приличаме на всички революционери. Всички революционери, първото, което искат е да се саморазправят с материалната култура и да я направят друга. И когато става дума за социализъм, не просто да я направят друга, а да я няма. Разбирате ли, ние толкова високи цели ще имаме, че какви сте перални? Сега глупости. Хората не трябва да се бита някакси, трябва да изчезне. Затова те си представят, между другото, обекти, които да не са трайни, а да са еднократни за употреба. Иначе всичко, целият буржуазен бит трябва да изчезне. И докато това се случва в главата наистина на културните елити, това произвежда много интересни визуални форми, например. Нали? Конструктивизъм и всякакви такива работи, включително конструктивистки сервизи за хранене. Но когато идва Сталин, това произвежда друг тип политики. И той казва: какво е това шампанско? Как така шампанско? Защо има тук лузя, които се отглеждат за шампанско? Съветския народ не може да пие шампанско. И веднага изкоренете лузята. И веднага изкореняват лузята. Работата е там, че бита не изчезва. Той продължава да го има. Сталин също продължава да го има. И след като минава през тази аскетична фаза, изведнъж разбира, че всъщност
революцията, за да се вкорени, т.е. хората да бъдат спечелени, не трябва да са някакси така в висините, а трябва да живеят по-добре. И казва, не, съветско шампанско трябва да има за всички. Всъщност това е социализма. Преди шампанското е било за елитите, а сега шампанското ще бъде за всички. И казва веднага съветско шампанско за народа. Да, малозята са изкоренени. И какво да направим? То шампанското, нареждането на Сталин не върши работа. И съобщават на всичките колхози, които са отглеждали до сега въпросното грозде за шампанско, и те казват, сега след няколко години, добре, казват партийните ръководители. Обаче ние трябва да обясним на Сталин. Как да обясним на Сталин, че той е казал да има съветско шампанско за народа, а съветско шампанско няма. И трябва да има враг. И разбира се, технолога на шампанското се оказва, че един стар технолог на шампанското, един буржуазен остатък, който буржуазен остатък бива нарочен за врага, който саботира производство на съветско шампанско. Започва процес срещу него, той е изпратен в лагер и така се обяснява защо съветско шампанско няма и как по-нататъка ще има обаче. Ама за да има, трябва технолог, който да го направи това съветско шампанско. Така че на следващата година въпросният технолог е изваден от лагера, за да може да има съветско шампанско за всички. Всъщност много е любопитен социализма от към неговите битови разкази, защото ви показва както тази особеност на политиките, така и нещо, което ние непрекъснато си мислим политиките като някакви много устойчиви неща, дълги във времето. Много често те са такова напред-назад, една напред, две назад, но така или иначе съветското шампанско, това му е историята. Дали няма да го има, защото е буржуазна стока, или напротив, това е част от добрия живот и ще го има за всички. И колебанието е, че съветското шампанско е много лошо. Но така или иначе се появява. То се появява, между другото, първо като реклама. Това е другата забавна история на много от тези консумативни предмети. Те функционират главно като образи. Виждате реклама на телевизор в списание Лада. Никой от вас не помни списание Лада, но няма никакво значение. Отивате в магазина и там ви казват няма телевизор. Но вие сте видели рекламата на телевизора и някакси живеете с усещането, че този телевизор в някакъв смисъл ви се полага, защото модерността предполага да имате телевизор. И започват различни такива сложни напасвания. Имаше един виц много готин. По времето, като построим светлото бъдеще и като започнем да живеем в комунизма, всички ще имаме въртолети. Защо са ни тия въртолети? Това в голямата съветска страна се разказва този виц. Защото като пуснат тоалетна хартия в Сибир, да можем да отидем с въртолета да си я купим. Но това също, вицовете от соца, които преобръщат цялата тази строгост на идеологията. Тоест, тази активност на малките социални актьори ми се струва изключително любопитна. Благодаря ви за възможността да продължа да бъбря. Фикусите също са... Въобще, домашното пространство е много любопитно пространство, защото какво да го правим това домашно пространство? Там има няколко опасни фигури в домашното пространство. Не знам дали знаете, но всъщност сериозните врагове на новия социалистически човек са бабите. Защото бабите, които отглеждат децата, им създават такива стари ценности. Учат ги нещо, па и на религия даже ги учат. Много опасно нещо са бабите. Може би и за това соца развива една доста добра система на детските градини. Децата все пак да не бъдат отглеждани от бабите. Но другото опасно нещо е обуржуазяването на дома. Някакси този дом ще трябва ли може ли да бъде буржуазен или не може да бъде буржуазен и какъв е знака за буржуазност? Фикуса.
Тоест растението, което се отглежда, полагаш грижи за него, създава уют и всякакви такива неща. Така че вие, разбира се, реферирате към една картинка, която аз не помня сега кой е автора, която горката картинка, тя се казва Нов апартамент, аз може би мога да изровя някъде от компютъра си, която е била цензурирана 2 пъти. Първия път по времето на Сталин, защото социалистическото семейство, което се радва на новия апартамент, за нещастие носи една саксия с фикус на картинката. И като го виждат цензорите, казват, махай го този фикус. Нали? Как така социалистическо семейство с фикус? Така че фикуса също е враг на социализма. Втория път обаче го виждат вече, когато Сталин не е на власт, Хрущов се е разправил с него и отново виждат картинката, трябва да се покаже на изложба и този път цензорите поглеждат и казват, бе, какъв е то портрет на Сталин? Какво е това семейство, дето си носи портрет на Сталин? Така че втория път фикуса вече не е проблем, но портрета на Сталин е огромен проблем. Така че тези движения всъщност в враговете на социализма са много любопитни, но те са и движения в разбирането за това как ще се мери този социализъм. Нали? Всъщност на първия момент е момента на този революционния момент, в който всяко старо всекидневие трябва да изчезне. Оттам се появява идеята за комуналки и всякакви такива неща. Т.е. живеенето, на което му е спестена тегубата на всекидневието, защото тази тегуба не е малка, особено когато се поема от жените. Т.е. в това има еманципативен залог, но след това, когато това обещание не може да се удържи. Обещанието на колективния живот и поемането на домашния труд отвън, всъщност започва обратния ход към създаване на социалистически уют. И затова тогава ви се появяват списанията Наш дом, например, на българска сцена. Жената днес се преработва в такова почти битово списание, как да създадем уют. Въпреки че ковьорчетата никога не са изчезвали от жената днес, но както и да е. Тоест саморазправата, битката с частното пространство е изключително любопитна и тя непрекъснато се колебае в каква посока да се води. Затова имаме такива разкази за фикуса и Сталин. И фикуса и Сталин, които могат да се окажат еднакво опасни. Просто в различни моменти. Давай. Всъщност Велислава може би може да разкаже много повече и много по-интересни неща от мене за всекидневието, обаче през неговата буклучава страна. Само ще питам, аз съм от поколението на динозаврите, но можеш ли да ни разкажеш малко повече за какви картини на добрия живот всъщност си въобразява социализма, как се променят? Правилно ли ми струва, че те в крайна сметка са буржуазни? Променя ли се това? Може да е уютен, но мен ми се иска и за публичните пространства, ако си имаш възможност. За публичните пространства... Да, за публичните пространства мисля, че трябва да се говори в друг момент, защото това е сама по себе си много голяма тема. Там не знам дали може да се говори за обуржуазяване или трябва да се говори за национализиране в български контекст. Нали? Защото утопичния момент на публичните пространства минаваш към едно българизиране на публичното пространство, което много интересно и от много отдавна започва. Някакси от 60-те години имаме национализиране на публичното пространство, но така, това е по-специфична тема. Аз мисля, че архитекти е по-добре да говорят за това. Мисля, че Анета Василева има статия за това, както и да е. Със сигурност Момчил Христов може да направи лекция върху това. Що се отнася до домашното пространство, разбира се, че то се обуржуазява. В смисъл на... През 70-те години любим жанр на пропагандата е битката с буржуазните остатъци.
И буржуазните, какво е буржуазен остатък? Например, ковьорчето върху телевизора. Нали, всички сте виждали ковьорчета върху телевизорите. Това без съмнение е буржуазен остатък. Обаче, по-големия проблем е, че върху това се наслагва още една битка. Буржуазният остатък лесна работа. Нали? Ще махнем ковьорчето. Обаче вещоманията се появява. И каква е тази вещомания? Да искам западни вещи. Между другото, Партиздат и Георги Марков по един и същи начин мразят вещоманията. Някакси и едните и другите ругаят западните вещи, защото пак вместо да се отдадем на духовни неща, ние се отдаваме на просто консуматорство и водим битка откъде да си купя Джони Уокър. Тоест тази страст към вещта. Обаче с вещоманията е по-трудно да се справим, защото тя идва от към елитите. И лесно е да махнете ковьорчето, защото е върху селски телевизор. Ама като трябва да махнете западната вещ от първия секретар на областния град от дома му, нещата стават малко по-трудни. И тогава започва да се появява едно договаряне. Не е въпроса във вещите, а е въпроса в вкуса, с който се използват. Така ще се появява тази идея за вкус. Има някаква културна употреба на вещите, която е окей, това може. И има една така кичозна употреба на вещите, която трябва да бъде санкционирана. Но да, добрия живот през домашното пространство всъщност е модерен буржуазен бит. Нали, няма никакво съмнение в това. Сега с риск да ме презрете, че в Софийска градска художествена галерия, която аз страшно много уважавам и по никакъв начин не искам да обидя, ще спомена филма Гунди. Но той е удивителен продукт. Значи този филм, като гледате соцдомовете във филма, ще видите, ама не соцносталгия, ами соцносталгия на ента степен. В смисъл, това е най-хубавото всекидневие, което може да си представите. То е естетизирано, напомня на брилянтин, пък някакви мебели има, такива кресла и лампи, все едно от Баухаус направени. Чудна история, просто е прекрасно. И едновременно с това критика на ченгетата. ДС, което съсипва живота на Гунди. И това ми се струва любопитен продукт. Защото е смесване. От една страна на този разказ, който интегрира всекидневието, интегрират и биографията, и то по един много позитивен начин, и от друга страна критиката на властта. И той е в тази тоталитарна парадигма, а няма с тази тоталитарна парадигма да ви занимавам. Никой да не ме пита за нея, ще откажа да говоря каквото и да било за тоталитарната парадигма. Някой друг. Съжалявам, че не купих лимонови резанки, за да ви предложа сега на всички, но то е защото аз не ги обичам. За сметка на това моята носталгия към колелото BM-X, за което аз си мечтаях без да мога да карам колело. Това е бандата BM-X. Вървете да гледате филма за бандата BM-X. Много ви благодаря всъщност за това, че си загубихте времето с моите разкази и се надявам изложбата да ви хареса и да ви провокира да мислите отвъд нея. И благодаря изключително много за поканата.